Здравейте! Днес ще надникнем малко зад кулисите. Ще опаковаме чантичка в красива и стилна опаковка. Част първа. Поставяме нашата специална хартия за основа, след което слагаме и самата чантичка, която ще опаковаме. Като в случая, клиентката ни си беше поръчала стилна, красива, зелена кадифена чантичка, изплетена на пръсти. Аз лично много се радвам, когато получа своята доставка красиво опакована. Затова залагам моя бранд чантички да бъдат красиво опаковани, стилно и клиентите да бъдат зарадвани с красива опаковка. Слагаме и една брандирана лепенка за запечатване на хартията. Разбира се, всяка дама би се радвала да има еластик тип скрънчи. Затова подарък към нея е еластиче скрънчи. Надписваме и персонализираме благодарствена картичка, с която да ви напомним, че всяка дама е уникална. Накрая слагаме и красива брандирана панделка, с която да завършим красивата опаковка. С това нашата чантичка е готова за изпращане. Какво по-хубаво от това, от една ръчно направена чантичка с красива и стилна опаковка. Подходяща е както за подарък, така и за вас, като допълнение към вашите аксесуари чанти. Абонирайте се за канала ни за още такива видеа.